Хора, загубих клип, в който строях това. Загубих факъл клип, в който строях това факъл нещо. Някой да ме гръмне, моля ви. Така, надявам се обаче ви е харесало интрото и искам да кажа. 5 минути снимах и това се загуби. Каква беше тази мизерия? И тук трябва също едно да го изкарам. Окей, стигнаха ми слабовете. Така, тук строя нещо като пристанище и тук трябва отзад да таком. Аз си мисля, че съм направил в повече слабове. Останаха малко. Така, значи тук. Сега. Тук отзад се чуя как да го направя. Още няма да го правя никак. Сега ми трябват малко кабелстон слабове и малко стълби. Така. Сега. Майната ти. Така. Окей. Така. Так. Така, точно. Опси. Така, точно. Не стигнаха. Фак. Така, мисля, че е окей. Ама не знам, що не ми харесва. Вие ще кажете как е. Искам да се кача отгоре, за да направя ето така. Как е? Я да погледна. Окей, започвам да заприличва на нещо. Нещо грозно, ама прилича на нещо. Това е важното. Фак. Тук му направя ето така. Така. Мисля, че е окей. Мисля, че добре се получава къщичката. Чу се дали да не се пробвам да вкарам малко адезит тук. Примерно ето така. И ето. Не, това ще е прекалено. Примерно ето така, така. И ето тук отзад да го направя така.
Е така да кажем. Ама няма да ми стигне, нали бе? Човек след това трябва тук да е. Трябва да има обаче едно само. И тук. И може да стигнат, знаеш ли? И стигнаха, даже ми останаха. Ето тук е един. Как да се сложи? Е така. Така, я да видиме. Хубаво, почна да прилича на нещо, бе. Значи хубаво спа. Обаче. Остави ме на мира, бе. Фака. Паяк. Така. Ехе. Мисля, че къщата тая добре се получава. Колко време стана? Ще ги качвам по две части от по... Така искам да ги правя частите от по примерно... Фак. Добре, фака на дупка. Тая фака на дупка! Окей, така. Сега тавана... Не, така ще го направя. Не така. Така. Окей. Мисля, че добре горе-долу се получи тази къщичка. В смисъл някаква рантам квадратна, така, ама пак бива. Така, тук да го изкарам ли? Не. Може би е така. Я да видиме. Това става като някакъв храм. Да, бива така. Така. Тук ще направя две вратички. Double door. Така. И тук ми трябва стъкло. Сега идвам хора. Така хора, тук съм. Какво ще да правя? Да, ще да ходя до къщата ни. Да. Къщичката се получава добре. Много, много добре. Тук тази вратичка ще си... Опа, кирка, тази врата ще си остава и още какво. Чак тази... Да. Аз нямам ли... Фак. Имам ли стъкло някъде? Така, отивам за пясък. От пустинята ще взема. Така. По-бързо е. Окей, много съм бавен. Ето тук просто от бърга ще взема.
Така. Стига за две. Ама па нямам с какво да ги захрана. Да ги запаля по-скоро. И тук 12. Чакайте малко. Така. Факен звук. Не мисля, че бива къщичката, смисъл. Да. Бива. Само дето нещо не може да се поставя, ама... Тук ще направя един чест. И е тук ще има печки, заради да си ги пека, ако въобще някой път отделя време да такова. Тук е крафтинг тейбъл, чест, сега ще направя. Така. Честа ще го разделя на две хубави и лоши работи. Окей, трябва ми още е така. Така, тук стъклата. Опа. Така. Тук искам да... те па не се сливат слабовете, верно. Окей, тук си пренеса буклуците. Окей, така трябваше да е твото. Крафтинг тейбъл. Окей. Мисля, че е окей. Тук ще му направя даже една масичка. Искате ли една масичка му отправя? Е така. Е, тук си пива кафето. Това не знам дали се разрече маса. Здраве, да е. Даже ще дигнем това е така. Да си седа, да си пие чая, да си прави кефа. Така, това ще е за part 1. Чакайте това да го... Това ще е за part 1 от втория епизод. Надявам се ви е харесал. И след малко качвам и другия. След час примерно. Хайде. Ба.